какво става, хора? В днешното видео ще играме Майнкрафт. Нямам търпение. Повечето видеа на Майнкрафт ще са на компютър. Даже всички. И нека да започваме. Така, създаваме си нов свят, ще го кръстим YouTube Survivor. И добре. Да, и нека да започваме. О, тиквито. Мисля съм, че това е добре, т.е. наблизо или на там има село, или някъде има село. Т.е. има и река, то значи може да има село. Смятам да си остана тук, да използвам това дърво, защото е... Къде отиша? Това блокче къде? Смятам да използвам това дърво, защото е по-малко гнусно от другото. Това е най-доброто. Едно от най-добрите дърва. Чакай. Паха бутоните. Добре. Да, пето дървото. 36 дърва ми. Крафтинг тейбъл. Стига. Поръчки. Айде, 20 ги направим. 24, айде. Поръчки. 8 поръчки стига. И другото дърво. Тези инструменти много ясно. Добре. Значи за секирката. Брадва. Добре. Все пак не смятам. Добре, смятам да отида на там. Защото там има повече тикви, крави на... И... Ах ти гадна крава. Яш ли, ей? Това блокче как се озовал там? Чай. Само аз ще видях... Да, добре. Тук има камък. Доста бързо вече имаме камък. Добре, хора, имаме вече 24 камък, да. И пак тази вода има ли отзад? Отзад няма. Защото няма се спра тази гадна вода. Вече няма вода. Добре,
значи 27 камък. Не, зле. Чакайте. Това стига за кирка. И даже, може би, 2 кирки със сигурност ще стигне. Чакайте ма. Пършките. 2 кирки. Чакай. Така. За една брадва. Даже 2 брадви. Без това. И ще стигне за печка. Да, тя. Добре, печката стига. И вече сме се здобили. Чакайте. Печката не сме направили. Ето е и печката. Сега ще покопам. Да взема ли тези въглища ми? Дай. Да се опитам. Добре. Изкопах толкова. Да. То пак имам 15. Даже повече. И ще ми стигне. Сигурно за и втора печка. И да стигнем до въглищата. Ето тук е най-подходящо. Ще стигнахме. Не. Само не ми казвай, че почти стигнахме. И не стигнах. И това най-много мрази. Че имам 9 камък. Пак. Хочу поне имам месо. Стигнахме до тези въглища. Защото... Само толкова ли за 3 въглища? Не. Само за 3 въглища беше доста малко. И според мен лично много не си заслужава. Но поне... Да. Значи, ей тук смятам да надумат тази пещера. Нищо, че е грозен и несиметричен, ще намеря овце. Ей тук ще му направя малко. Ей тук ще е подът, тук ще е... Ей тук ще е леглото. Точно тук ще е мината, а пък тук ще е вратата. Така ли се правише врата? Така ли? Да, така се прави.
Ето, ето ни нашия дом. Така ще избягам от зомбитата. Сега ще събера малко да... Не виждам овце. Което е доста зле. Овцете са поред мен доста... ето овца. Тук не е домът. Вижда ли се тук? Да. Ето, ще убия 3 овце така малко да имам за легло. О, да. Мога да спринтирам. Yes. О, да. Умирай. Хора, смятам до тук да е клипът. Ще се видим в следващия епизод и до нови срещи!